България за шистов газ. Ние имаме съвест. Ние сме компетентни. Поканили сме специалисти. Следващата събота тук в центъра на града ще се проведе дискусия, за да запознаем варенци с точната информация по темата. Хората казват едно, професори, доценти, геолози, 20-30 години работили в геологически дейности. Те казват едно нещо конкретно. Проучването и фондирането за шистов газ е крайно опасна технология. Има вероятност да излезе радиация на повърхността от дълбините на Земята. Има вероятност за земетресения. Около 20-30 крайно опасни канцерогенни вещества замърсяват подпочвените води, замърсяват чернозема на Добруджа. Резултата от това какъв ще да бъде? След 5 години използване и 15% само от чистовия газ за България, защото другите 85 ще отидат в Щатите, ще бъдат използвани от нас, но Добруджа повече ще бъде загубена. Защо? Една единствена сонда направили това внасяне на канцерогенни вещества в подпочвените води, това подпочвено езеро ще бъде завинаги отровено. А наши тези господа искат да внесат 28 хиляди сонди в Добруджа. Това е престъпление, държавно престъпление, държавна катастрофа, много по-голяма от която и да е война. Защото по този начин ние ще загубим Добруджа завинаги. Господа управници, Българската православна църква да заеме позиция, да каже съвсем ясно и конкретно. Не на шистовия газ. Господа